След окончателно провалилите се преговори за съставяне на правителство, днес реформаторския блок върна мандата, който им беше връчен от президента Росен Плевнелиев. На мен се падна тежката задача да съобщя, че ние не можахме да постигнем съгласие за излъчване на министър-председател в рамките на предложения от вас срок. И да видим, наистина положихме максимални усилия, но не се стигна до съгласие и коректно беше да дойдем и да съобщим това решение, че нямаме възможност да излъчим министър-председател. Добре, много искам да ви благодаря за усилията, които положихте пред очите на целия народ и на цялата нация в Народното събрание по един много коректен и институционален начин. Вие водихте преговори. Съжалявам, че тези преговори са в крайна сметка не доведоха до резултата, който аз се надявах като държавен глава. Очевидно конституционната процедура приключва и ние вървим към извънредни парламентарни избори. На брифинг след срещата при президента, народният представител от реформаторския блок Румен Христов заяви, че преговорите за съставяне на правителство са се провалили поради липса на консенсус за приоритетите в програмата на кабинета. Няма смисъл да се съставя правителство, защото важното е какво ще изпълнява това правителство, така че не успяхме да постигнем тези договорки, не предложихме министър-председател и отиваме на избори, както знаете. Дадахме всичко от себе си, казвам за пореден път. Работихме 5-6 дни почти денонощно. На няколко пъти постигахме съгласие и бяхме много близко до съставяне на кабинет, но не искам да коментирам имена, защото в крайна сметка това беше последствие на програмата, която трябваше да бъде одобрена. След като не постигнахме съгласие по отношение на програмата, не искам да казвам кои са припъни камъните, защото това означава да фокусирам вниманието върху някои от колегите, които настояваха за част от тези приоритети. Румен Христов заяви още, че след провала на преговорите не остава друг вариант, освен предсрочни избори. Аз не чакам добри дни за България. Казах и преди чакани, може би, студена зима с сибирски студ. Но ще говорим след време дали сме били прави или не. За съжаление, когато се случат нещата, тогава оценяваме дали опитите, които сме направили, са били полезни или не. Реформаторският блок в вида, в който е единен, ние очакваме добър резултат на предстоящите избори, така че се стягаме за избори. Пред държавния глава сега има три варианта. Първият е да назначи служебен кабинет за трети път в своя мандат. Вторият е да остави правителството в оставка до 22 януари, а третият кабинета на Бойко Борисов да бъде преназначен като служебно правителство.